Hiç. Няма нищо. Не отглеждате вече хубавия ароматен ориенталски тютюн, така ли? Оранжер няма. А тук преди селото, какви площи с ориенталски тютюн гледахте? Няма. А националните доплащания доволни ли сте? Всичко няма хички. Всичко няма. И какво гледате тук? С какво се прехранвате? Не знам въобще. Tütün çok işledik, bahçede işledik çok. Çok işledik. Ясно. Пенсиите доволни ли сте? 280 лев. О, Така ли? малко. Малко е. Малко ли? Малко е. Чуко. Иначе тук кмета, доволни ли сте от управлението на местния кмет в селото? Грижи ли са за вас? Kırcel. Кърджи ли? Доволни са? ДПС. Daha da tepesi. А тук Национална асоциация, Национална конфедерация тютюнджи идват ли при вас? Грижат ли са за това да развивате друго производство? Tütünü няма. Няма. Всичко няма. Битти, битти. Bitti gitti. Çok işledik. Kırıdırı'da işledim. Tütün işledim. Çok işledik. Ясно. Çok işledik. Oh, çok işledik. А децата къде са? Бурса, Измир? Имате ли роднини? Momça. Да. İstanbul'da şeyde. Стамбул. Ya İstanbul. Sestra Çollu'da. Чорло. А, да. Da. Турция по-добре ли? Чок ги взел Тюркия. Повече пара ли има там? Как е? А? Там по-добре ли е икономиката? Как го виждате? Турция по-добре ли от Българистан? Не знам. Не знам. Те доволни ли са? Пращат ли пари? Помагат ли ти? İşlersen var para, işlemezsen yok. Ha, Kırım'da da işledim, tütün işledim. Çok işledim. Çok işledim. Благодаря ти.